Сердика попада в обхвата на Римската империя през първи век. Мястото не е случайно избрано, близо до минерален извор и на пътя на Виа Диагоналис, един от главните пътища в империята. Името е променено на Улпия Сердика, в чест на император Марк Улпи Траян. На него градът дължи правото си на автономно управление. Градът сече монети до 311 година. В този период около 30 императори и техните съпруги са оставили лика си върху монетите. Разрастването и укрепването продължава по време на императорите Марк Аврелий и Комод. При Диоклециан в Сердика е построен амфитеатър, който е сред най-внушителните за времето си след Римския Колизеум. Крепостната стена огражда един почти правилен правоъгълник, който е скосен в северо-западната си част. Предполага се, че това е направено заради протичането там на тъй наречената крива река. След години на кризи, безброй битки, подялба на власт и гражданска война, един нов император става единствен победител. Първият християнски владетел на Римската империя. Поборник за вярата, превърнал я в държавна религия. Името му е Флавий Валерий Аврелий Константин, но за протокола на историята е записан като Константин Велики. През 324 година войските на Константин настъпват с христовия монограм на щитовете си. Побеждават при Адрианопол, Хелеспонта и Хрисополис. Провъзгласили 18 години по-рано своя военачалник за Август, този път те разчистват с мечовете си неговият път към властта над цялата Римска империя. Новият владетел не харесва стария център на света. Той има друг любим град, недалеч от родното му място, край днешен Ниш. Сердика е моят Рим, казва често императорът. Той управлява месеци наред обширната Римска империя от двореца в любимия си град. Резиденцията му е в историческия център на града. През 4 век това място се е наричало Константинов квартал. Следите от него могат да се открият между днешните улици Калоян, Позитано и Леге. В очертанията на Константиновия квартал и до днес се е съхранила ротондата Свети Георги. При решението си да намери ново място за столица на огромното си владение, Константин се колебае между три възможности – Сердика, Никомедия и Византион. Сърцето на императора вероятно му е казвало Сердика, но стратегът в него все пак избира града на Босфора. Въпреки това, бъдещата българска столица достига небивал разцвет при неговото управление. Един от символите на онова време е останал и до днес – базиликата Света София. Император Константин често пъти е идеализиран като просветен и набожен монарх. Дълновиден политик, спасил империята от разпад. Харизматичен визионер, посочил пътя на европейската цивилизация за хилядолетия напред. Друг път е смятан за безкрупулен тиранин, обсебен от мания за величие. Кой е Флавий Валерий Константин? Героичен новатор или диктатор, покварен от абсолютната си власт? Със сигурност може да се каже едно. Без Константин Велики, ходът на историята и цивилизацията нямаше да бъде същия. Нямаше да бъде същата и София.